Здравейте, градинари! Днес ще ви разкажем за нашата високоефективна леха и за начина, по който ще посадим картофи в чували. Днес няма да им разкажем за нашата високоефективна леха, това ще го направим в следващия клип. Сега ще се концентрираме само върху картофките. Добре. Да, защото всичките ни лехи са готови, всичко е засадено, но всеки градинар би искал да си насади малко и картофки. Добре. Картофки. Боже, какво е това? А на теб на какво ти прилича? Това ми прилича на извънземно. Кое ще нападне земята всеки момент? Да, като по филмите. Още не, нека пораснат и тогава ще нападат земята. Рано още. След като засадихме повдигнатите ни лехи с домати, салати, репички, лук, кел, пипер и още много други зеленчуци, няма да ги изброявам, дойде време да засадим малко картофи. Тъй като се възхищаваме на принципа за градинарството без копаене и понеже разполагаме с още много песъчлива почва, решихме да засадим картофите в чували. Принципът е като в повдигнатите лехи. Никакво копаене. Когато дойде време да събираме реколтата от картофи, надземните части на растението ще отидат в компостера, а съдържанието на чувала ще го изсипем в градинската ни количка и ще си съберем плодовете на картофа. След това пръста ще сложим обратно в чувала и до година ще засадим картофи за следващия сезон. Избрахме бели плетени чували от зебло, достатъчно плътни, за да не изпада пръста от тях, но не чак до там плътни, за да може да преминава водата и въздуха свободно през стените. Мястото за отглеждането на картофите ни е около 3-4 квадратни метра, на които събрахме 20 чувала. Под чувалите сложихме мулчираща тъкан от геотекстил, за да не се налага да чистим плевели, както и да попречим максимално на вредители, които биха могли да проникнат от земята в чувалите. Обмисляме да увием отстрани целия куп с чували с материал, който отблъска светлината, за да предпазим нашите картофи от натрупване на соланин, тъй като по краищата на чувала вероятно ще влиза светлина. Можеше да ползваме черни чували, но преценихме, че ще се нагрят прекалено много в летните месеци. За соланина ще поговоря по-подробно след малко, докато ви показвам как да саждам картофите. Сега ще си подредя чувалите върху мулчиращото платно. Ето това е празното пространство между долните и горните повдигнати лехи, което си отделихме за отглеждането на картофи. Огрято от слънцето почти през целия ден, само в късния следобед дървото хвърля сянка. Надяваме се да не е проблем. Засаждането на картофи в чували е познато много отдавна, нищо ново не правим в момента. Просто имаме едно малко празно пространство между долните лехи и горните лехи, в което решихме да не слагаме повдигнати лехи, защото се засечват от ябълката. И така сложихме 20 чувала с песъклива почва. Понеже не са големи чувалите, ще сложим по 3 картофчета в чувал. Докато ме гледате как засаждам този хранителен зеленчук, ще ви кажа малко любопитни факти за картофа. За първи път картофите са отгледани в Южна Америка. Докато днес картофи се отглеждат навсякъде по света, инките в Перу са първите, които култивират картофи, около 8000 година преди новата ера. Този зеленчук си проправя път към Европа на борда на испанските конкистадорски кораби около 16 век и въпреки, че първите картофи в Европа са засадени в Испания, испанците основно използвали реколтата като храна за добитък. Много по-късно, едва през 19 век, картофът намира място и на нашата трапеза. Картофите могат да се отглеждат на почти 5000 метра надморска височина в райони, в които климатът позволява. Например, родината на картофа Южна Америка. В листата и в зелените стъбла на картофите се съдържа голямо количество от токсичния алкалоид соланин. Счита се, че натрупването му в тези части на растението предпазва реколтата от вредители като насекоми, птици и тревопасни животни. Соланинът се натрупва и в кората на картофа, особено ако се съхранява на слънце. Може да го познаете по специфичния зелен цвят на обвивката.
При обебване на кората токсина намалява до 80% и напълно изчезва при пържене и печене. Има много видове картофи, за които не сте чували. Въпреки че може да видите само няколко разновидности в хранителния магазин, има стотици видове картофи, отглеждани по цял свят и непрекъснато се създават нови. И така, това малко пространство го оползотворихме. Насъдихме си 20 чувалчета с картофи. Отдолу има мулчираща тъкан, няма да влизат плевели, няма да влизат животни. И така за мен да си мислите вече и картофи. До нови срещи!